На това сме, на СОПО сме вече. Една глупост. На СОПО сме вече. Ами ние сме тук горе, като се качиш, както са шатрите. Има други шатри. Като застанеш с гръб към сцената, горе зелените шатри, вляво от тях има бели шатри наредени, това са шатрите на мотобратството. Една зелена и две бели. Белязо си на шатри мотобратството, горе-долу почти. Ясно, някакво е ясно. Не съм аз. Почти на пътя сме, тук си виж. Ние вчера като спъвахме... Много сме, силни сме. Викам, момчета, какво ще правим? Ние сме тук 12 души, а ще сме на 40. Виждаме една зелена шатра. Това ли сте вие? Видяхме. Аво. Да, ето. Да погледна. Махай. Махай, ей нататък към зелената шатра, байряка. Тя хода да ги види. Нали до сега си звъняхме, не мога да свършим. Те там... Значи ще иде, ще мога да пиеме, до там бира, обратно бира, до там бира. Това беше грубо. Нагоре-надолу. Мими, ето хай твоето яй. Това беше още по-грубо. Знам. Марто, пей! Пей, Марто! Това само Рангел мога го направи. Кое бе? Колко ме подценяваш? Антелгет. Не мога да правя Здрави за антелгет. На здраве. Интелигентните. Цък, чак ще се изпразни! Чак ще се изпразни! Нека стане страшно злато. Нека са прав. Нищо бе, говорим си с Марен. Не. А ти няма да разказваш моята болна история.